На 13 ноември Българският културен институт в Лондон представи изложбата на Ясен Гюзелев, един от най-изтъкнатите български и световни илюстратори. Специално за да представи творчеството му пред гостите на института от София, бе дошъл неговият приятел и познавач на изкуството му доцент Георги Лозанов. Ясен Гюзелев е един от тези художници, които са извън времето, извън контекстите и модите, просто ценност. Медийният експерт и председател на СЕМ откри изложбата в галерия София с кратко въведение в приказния свят на Ясен Гюзелев. Като че неговият стил е създаден, за да преведе на езика на изображението, английската литература и то викторианската епоха. Там неговите персонажи постигат най-голяма приказ с литературните герои, нищо, че това е невъзможно. Защото ако Ясен се чувства някакси най-добре, най-ясно си личат неговите идеи визуални, той тогава, когато илюстрира английска литература от 19 век, когато илюстрира Алиса, разбира се, когато илюстрира Дикенс, когато илюстрира Баскервилското куче на Конан Дойл. Така че това е своеобразното завръщане на Ясен към източниците на неговото изкуство и много е хубаво, че тук вече този център съществува и някакси българската култура има свое място в Лондон. Попитахме Ясен Гюзелев кои са трите книги, които би искал да нарисува. Божествена комедия на Данте, Майстор и Маргарита на Булгаков и може би нещо от Франц Кафка. А дали книгата ще изчезне, изгубена сред дигиталния ни свят? Аз много се боя от 20 години насам, че книгата ще изчезне. Съм си мислил какво ли ще правя. Може би ще останат да се печатат по-редки, по-изискани книги с по-голяма художествена стойност. Книгата няма да изчезне. Благодаря за поканата към светлата мисия, най-вече тази благодарност.